Интересно стриш снимките. Не, брат. 12 и половина само това ми интересно. Yep, that's right. Lovecccc is using some sort of a mod, I believe. Here we go again. А той какво прави? Терор ли те нещо? Какво прави? Да бе, гърми ме. Аз съм ти изплодил, yep. Не? Lovecccc is using mod. Dude, yeah. I literally record your every move. Той ще е някакъв спрял разнак сигурно. А то пише, че се самоубиваш, не пише, че те убива той, да знаеш. Е, бата, това, това, кой ли те убива или... Че се защитава. Blue up дава. Blue up, да, той какво ти пуска, такова бомби. Да гърмя, да. Да, бомби, бомби ти пуска да гърмиш, бата, тъпа. Kill themselves, да. He is using mod, like for sure. Пусна ли му репорт, поне я го репортваш? Mm-hmm. Чай да го репортна и аз, как се каже? Lovecccc.